Добре дошъл в твоята кола отново. Добре заварил в моята кола. След приключването на предното видео, ти тръгна да ми казваш, че може човек да сбърка, но така и не го докарахме до края, т.е. не го дискутирахме. Какво визираш под може да сбърка? Това е за човека, който беше коментирал за инвестициите за имоти и за това, че не може да се докара повече от 5-6% да. Доходност на година. Да. Виж, всеки един бизнес, всяка една инвестиция, всеки трябва да знае, че колкото и да е успешен този сегмент, той може да фалира. Това, че пазара върви нагоре, много хора печелят в момента, много хора управляват правилно. Това не означава, че ние сте, ако направим една мандра утре и всички печелят от мандрите, ние двамата няма да фалираме, например. Особено, ако сме последни. Последните никога... И не знаем какво правим. Със сигурност. Също е с емоциите, също е с всеки един сектор. В никакъв случай не означава, че имотите не е възможно някой да не фалира, да не го направи по грешен начин, да вземе грешните кредити, грешните управленски и менеджерски решения. Напълно е възможно абсолютно всичко да се случи и доходността дори да е отрицателна. Али, дори и такива съм виждал, такива инвестиции, които са в отрицателна доходност. Те няма никакъв шанс в дългосрочен план. Единствено дотация, която той не разбира. Единствено да дотира, много пъти хората не могат да правят добре сметките. Аз съм виждал ужасни грешки. Говорим на хора, които имат 10-20 имота, не говоря на някой, дето купил един апартамент, прави нещо съвсем друго и го дава под наем 300 ля или 400 ля, да не го притеснява ля. Така нататък на свестни хора, в кавички. Защото другите не виждам какво ни има свестното, де плащат повече, даже са по-свясни, ама това е друга тема. Виждал съм хора, които имат милиони в имотите и не могат да се направят сметката колко им е доходността. Ако ги питаш, ще кажат някаква цифра. Ако седна да го сметна, ще изкарам съвсем друга цифра. Това ми се е случило не един, не два пъти. И това не означава, че човек, който дори със сериозни капитали инвестиране, не означава, че той ще постигне дори средните пазарни нива, напротив, може да постигне и изключително ниска доходност, дори отрицателна. Какъв е твой съвет за хората, които имат някакъв ресурс и са решили да си купуват 2-3 апартамента? Могат ли да се достигнат тези нива, за които първо, често говорим? Два-три апартамента, ми не може. Колко може да се постигне с 2-3 апартамента, според теб? 2-3 имота можеш да си намериш работа, дали допълнителна работа, това не е някаква инвестиция, както много хора го броят. Можеш да направиш някакви неща, можеш да направиш и добра доходност, ако знаеш какво правиш и ако подпираш, ти лично подпираш всяка една от системите необходими в имотите. Може да постигнеш добри резултати, но това ще е... Ти си ангажиран, това си е допълнителна работа. Смятал ли си каква е средната доходност? Сега някои хора казват, аз ще ги пусна през Airbnb, там плащат 100 лева на вечер. Това е абсолютно. Не се смятат за ето 100, обаче и въобще не могат да сметат. Това е абсолютна заблуда. Абсолютна заблуда е под 50% е чиста доходност от нощувки. Аз не съм се занимавал с нощувки, давали сме, да. Не малко нощувки, да кажем, че сме правили. На мен не ми харесват числата в нощувките. Аз на много хотели съм правил сметките за мене. Много от хотелите, ако дават дългосрочен найем, са по-добре. Проблема е, че те не го разбират. Не искат да се обучават, не искат да прочитат книгите, не искат съвети. Имат по 2-3-5 милиона нали, в стойност. И смятат, че разбират повече от всички други. И не искат от никаква форма да направят сметка през дългосрочен найем. Какво се случи? Аз на много хотели съм правил сметки. Тия хотели, ако дават на дългосрочен найем стаите, ще печелят повече. Това е грешка в световен мащаб, едно и също е. Насякъде хората викат, ще си купя два имота, ще ги давам под найем, 150-200 лева на вечер върви. Да, ама не. Накрая се случва така, че това място има някаква сезонност, без значение къде се намира, в какъв град. Има се сезонност, има се големи разходи, така нататък и така нататък. Който иска да пани да го смята. Да се образува да, малко на тия теми и тогава да ги прави тези инвестиции, за него инвестиции. Пак това се първо, че се е чист бизнес, нали? Самите нощувки се нямат нищо общо с инвестицията. Това се е съвсем отделен бизнес, който
всеки един имот първо трябва да бъде сметнат на дългосрочен наем и след дългосрочния наем трябва да се види има ли разлика с това, което ти предвиждаш от нощувки. Има, да кажем, има някаква 20-30-50% допълнителна доходност над дългосрочния наем, над чиста доходност дългосрочния наем. И тогава ще разбере човека дали за тези пари му се занимава 200-500 хиляда лева на месец, дали му се занимава с този бизнес. Защото ако един апартамент, да кажем, се отдава за 1000 лева под наем и ти правиш през нощувки чисто 1500-1800 лева на месец, това са 500-800 лева на месец. Да, но това ти имаш доста повече ангажименти, нали, с отдаването на наем на нощувки. И вече трябва всеки да прецени това нещо, нали, дали му се занимава или не му се занимава. Това обаче става въпрос, нали, когато няма мащаб. Когато има мащаб, нещата вече стават съвсем други, въпреки че ние имаме някакъв мащаб, не правим в момента отдаване под наем на нощувки. Да, смяташ, че това да отдаваш имот, да го синтезирам на нощувки, е по-малко доходно, отколкото да го даваш дългосрочно. Да, или минимално. Нали, в различните региони е различно. И ние ще започнем да даваме, но след като направим нужната автоматизация на това нещо. Когато го автоматизираш и го направиш и го мащабираш, тогава вече, нали, дори 20-30% над дългосрочния наем вече се заслужава. В момента при неавтоматизирана система за 20% да се занимаваш с това нещо, ти си абсолютен бизнес, който няма никакъв смисъл да го правиш. Примерно за някакви 100-200 лева на месец. Тоест, на брой имоти, защото това са ти необходими допълнителни системи, които системи, нали, отново трябва да има да се контролират, се менежират и така нататък. Тоест, имаш прекалено големи ангажименти и възвръщаемостта ти не е по-голяма. Абсолютно, да. За минимално не се заслужава. Особено като почнеш за или всичко да правят чаршафите, там да занимаваш с организацията. Да, това нещо, цялото нещо си е организация. Нали? Имаш и коментари, и там рейтинг, и така нататък. На всяко нещо трябва да обърнеш внимание, не може просто. Е така, нали? Айде, влизайте, излизайте, плащайте, довиждане. Добре. Благодаря ти, че ми беше на гости. Благодаря ти аз. Не забравяйте да гледате и това видео с Христо Дамянов от подкаст канала.